Ти нали живееш в Германия и нямаш намерение да се връщаш. Какво те интересува ние, кого ще изберем? Сега виж какво ще кажа. Не ме интересува кого ще избереш във вашето село или в твоя град. Там можеш както си искаш да си правиш законите, както на вас ви изнася в вашето градче, вашето. Но републикански закони няма да пипаш, касаещи всички български граждани. Защото ето, почвате да полудявате. Възраждане, русофилската, русопутската партия, дето са русопути в Гъзраждане, ето, дам ти пример. Изкараха закон, който работи в чужбина, ще плаща десятък. Рекет ли ще ни взимате? Какви сте ви там, бе? Какви сте ви там, бе? Човека отива от България да работи в чужбина, да донесе парите в България, вие да лапате, да ви приседне дано в гърлото ви да остане и вие ще му взимате от него, дето е работил на полето. И какво стана? Германия каза, няма да взимаш двойно данъчно облагане, имаме си споразумение. Да, онез дето не ги хваща двойното данъчно облагане, за това, че Германия не им взимала данък на тия сезонни работници, които идват за сезона, защото на година не могат да преминат 11 100 евро и Германия казва, благодаря ви, не ви искам данъците, поживо, поздрав, пак елате до година, благодаря ви, а България ще им взима. Защото е такива идиоти, като тебе ги измислят тези закони. Не можем да оставим България във вашите ръце. Всяка точка от Европейския съюз ни касае и ни интересува. Няма да пипате европейските закони, няма да пипате републиканските закони. Във вашето село, каквито закони, ако искате голи ходете, служете си по едно листо като туземците и тук си служете едни пера, запалете един огън, каквото си искате правете във вашето село, вашия град. Защото вече ни писна от вас. Няма ли сме да казваме, още имаме живи родители, имаме си имоти там и ви пращаме пари да ви приседне в гърлото дано на вас. И все сте едни същи. Русофили, русопути, нацисти, расисти, анонимни, криещи си лицето и името. Защо не излезеш с името и лицето да ги говориш тези работи, да те оплюят всички, бе? Но Сезгин ще ви показва истинските лица, вашите мръсни души ще ги показва на показ. Вижте какви глупаци, какви олигофрени имаме и живеем сред тях.